Надолу, надолу. Джапена, Шимано, HD. Не, Джапан. Само... Само зи... Благодаря. Да, да. На хипе. Мара, вале! Мара, мара, днеска мара, нали знаеш? Утре е пена, е. Утре е пена. Здрасти. Мара с ново кристали. Валентиния, свърши ми бирата, Валентиния. Едно слънце виждам. Моля? Лъщи му тикачката. Да, да, заслепи камерата. Заслепи камерата. Мъчат се така на топка по пяска. Да, блазите, как се изпърска.